Натиснахме ги. Ще бъде всичко през оградата, ще се вижда. Сега добре вече. Само ми трепеят ръцете и... Какво треперят? Трябва така. Случва се. Но ти ли се контролира? Каприкс. Това не го записва. Цензура. Уша и беж високо. Резервната скамейка тук с нея. Да. Добър ден. Коментатора. Не, мърси. Кажи, Алекси. Не. Не имаш толкова пари да ти отговарям. Алекси. И какъв луда. Ако искаш, ще снимаме само докато топката е в това поле. Че натам не се вижда. Тя в това поле ще идва ли тук? Се някой ще изрита. А Ивчо идва ли? 4-5-6 мачове. Те се мачове имаше се отендера с децата, но сега не дам все. Липсва време на време. Крайният реализатор. Завършващи удар. Да, завършващи удар липсва. И от време на време точността на завършващи удар. Руди. О, Руди. Руди. Охо. Тия сега. Натисни ми, Лене. Като с нож. Гледай, какво става? Викам, нема хора и аз. Всички на пожара, бе. Ти викаш, да има поне един човек. Ай, виж какво воде на ръка. Съдята е купен. Грабеж. Охо. Ти видели му финта? Браво! Майда! Дръпта. Не. Снимай. Так му на време обърнах камерата. Да, бе. Браво, тати! Аре, Пешове са, Милен ще издъхна след 3 минути и те включвам. Много е важно матча да не почне нервно. Че някой ще вземе да ритне. Ако ще ритне някой друг, ще стане грозна работа. Показваме резервите как се събличат вече. Загрява я там. Това да пие над 2 води. Дора се, нове! Кога чакаш? Не, виж какво е да съм